Здравейте! Аз съм Владимир от сайта Психотерапия онлайн за теб. Днес ще ви представя няколко акцента от едно метаизследване на невронните връзки, които са в основата на любовта и сексуалното желание. Въпреки че любовта и желанието са на върха на основните емоционални преживявания, които се изследват в терапията за двойки в сексуалната медицина, все още има дебати за природата и произхода на тези две субективни преживявания. Например, някои изследвания показват положителна връзка между любовта, сексуалното желание и оргазма. Други изследвания показват различия в нивата на сексуалното желание като функция на връзката с партньора. За разлика от любовта, която тук се определя като състояние на силен копнеж за свързване с друг, сексуалното желание се характеризира с интерес към или увеличаване на честотата и интензивността на сексуалните мисли и фантазии и съответства повече на желание, което потиква индивидите да взаимодействат с другите и да инициират или да реагират на сексуална стимулация, отколкото на дълготрайно емоционално състояние, каквото може да бъде любовта. В този смисъл, сексуалното желание се определя като осъзнатост на желанието или пожеланието да се постигне потенциална краткосрочна удоволствена цел, която в момента е недостижима. Като цяло, резултатите показват, че сексуалното желание и любовта, като две високо възнаграждаващи преживявания, поделят сходни биохимични невроендокринни пътища. В съответствие с някои хипотези, приликите между любовта и сексуалното желание предполагат също, че сексуалното желание и любовта могат да имат общи или да бъдат задвижвани от сходни целево ориентирани мотивационни компоненти. Невронната мрежа, свързана с сексуалното желание, включва различни области от коровата и подкоровата част на мозъка. Тези области посредничат и при собствените емоция, мотивация, соматосензорна и висцерална интеграция и улавянето на социални сигнали и при възможните огледално-невронни механизми, свързани с възприятието на емоциите, желанията и намеренията на другите и езика на тялото. Тези резултати предполагат, че сексуалното желание активира мозъчните области, които посредничат не само при възприятието на собствените соматосензорни стимулации и емоции, но и при интерпретацията на социалните сигнали, емоциите, желанията и намеренията на другите. Интересното е, че предната част на инсулата се активира значително от чувствата на любов, докато задната част на лявата инсула се активира значително от чувствата на сексуално желание. По този начин изглежда, че подструктурите в инсулата проследяват сексуалното желание и любовта избирателно. Такова разграничение в инсулата между сексуално желание и любов подсилва неврофункционалната характеристика на преноса на цялостно представените афективни телесни чувства към окончателното представяне на всички чувства. Това наблюдение е в съответствие с възгледа, че любовта е абстрактна конструкция, която отчасти се основава на умственото представяне на повтарящи се минали емоционални моменти с друг човек. Превод на цялото метаизследване може да намерите на адреса, който виждате на екрана. Благодаря ви за вниманието. Пожелавам ви приятен ден!